Ето ни отново днес с Бари ще ви покажем как се правят японски палачинки. Останете, за да видите. Към двата жълтъка добавяме една ванилия, половин пакетче бак пулвер, приблизително 5 грама, 100 мл ядково мляко, разбъркваме добре, след което добавяме 4 чайни пълни лъжички бадемово брашно. Отново разбъркваме добре и прибавяме половин чайна лъжица кокосова мазнина. Към двата белтъка добавяме 2 супени лъжици кокосова захар и разбиваме с миксера до гладка текстура. Смесваме всичко в една купа, като бъркаме внимателно. Целта ни е да остане лек въздух в сместа, за да станат пухкави нашите мини японски палачинки. А сега с една лъжичка поставяме в тигана нашите палачинки, които трябва да ги запечем за минутка-две под капак в 3-4 капки кокосова мазнина. Декорираме с любимите ни плодове, канела, мед. Вие може да добавите това, което на вас ви харесва.